Здравейте, приключенци! Ето, че е месец октомври и най-накрая дойде. И с мен отново, след 2 месеца прекъсване, е Пешо. Много се радвам да те видя. В този месец видеята, които ще направим и ще ви показваме, ще бъдат малко по-различни. Те ще бъдат на планинска тематика. Няма да са обвързани с конкретен спорт. Решихме да направим това по този начин, тъй като голяма част от спортовете, които практикуваме, така или иначе, са обвързани с планината. Дали ще е колездене, ски, сноуборд, катерене. Затова искахме да споделим с вас няколко от нещата, които сме научили с годините опит и се надяваме това да ви бъде от полза, когато се качвате да правите каквото и да било в планината. Темите, които ще засегнем, ще бъдат свързани с екипировката, която ви е нужна, ориентиране в трудни условия, мъгли и такива неща. Точно така. И така, общо дето, първото видео ще бъде на тема екипировка. Да започваме. Като цяло, приятели, когато се качвате в планината, е добре да бъдете подготвени, както знаете. Затова днес ще си говорим за екипировката и какво ние лично носиме всеки път, когато се качваме да правим преход или да търсиме нови места за каране. Трите основни неща, за които си заслужава човек да инвестира, са обувките, раницата и якито. Така, когато говорим за раница, това, което можете да съобразите, е първоначално колко дълъг ще бъде прехода, който искате вие да направите. Дали ще бъде еднодневен или многодневен. Оттам вие може да решите колко голяма да бъде тази раница. По принцип, това, с което ние ходим доста често, са раници около 30 литра. Но разбира се, ако тръгнете на преход, който е по-дълъг, примерно 5 дни, седмица, 10 дни и така нататък, със сигурност ще ви трябва доста по-голяма раница. Сорта на колко да речем? 50-60 литра? Нещо такова. До 50 литра. 60 литра вече е малко прекалено. Точно така. Когато говорим за екипировката, която носим върху себе си и в раницата, първото нещо, както каза Пешо, едно от много важните неща, това е якито. Якито трябва да бъде ветро и водоустойчиво. Да. На пазара има достатъчно марки, но заслужава си да инвестирате в някоя тествана и по-добра, защото наистина, когато вали дъжд и сте мокри, наистина е гадно. Доста, абсолютно. И както знаете, времето в планината се сменя доста често и е хубаво да бъдете защитени от природните стихии. Другото, което е също изключително важно, може би първото, което трябва да се здобиете, това са подходящи и удобни обувки. Обувките могат да бъдат високи и ниски, в зависимост от мястото, на което ще ходите и вашите предпочитания. Също така да бъдат с или без мембрана. Точно така. Другото нещо, за което можем да кажем за екипировката или облеклото, което носите със себе си, това е панталон. Той може да бъде дълъг или къс, според зависимост от мястото, където отиваме и сезона, който е. Има доста марки, които предлагат панталони, които чрез един цип, горе-долу на коляното, можете да направите дългия панталон в къс или в обратното. Облеклото по време на преходи трябва да бъде на слоеве. По този начин вие ще можете да слагате или да махате дадена дреха при рязка промяна на температурата. Също така е добре този първи слой да бъде от изкуствени материи или пък меринова вълна, за да може по този начин, ако се изпотите, да можете лесно да го свалите, бързо да изсъхне и също така да отвежда неприятните миризми и да не ги задържа върху самата материя. Друго важно нещо, което трябва да имате в раницата, е аптечка. Може би ще направим видео с минималния набор от неща, които трябва да имате в аптечката. Не забравяйте, че в планината винаги могат да се случат различни инциденти. Хубаво е ви да сте подготвени, дори само да си порежете пръста, да имате с какво да го залепите. След като изговорихме всичките тези неща, свързани с екипировката, искаме набързо да вметнем едно нещо. Както казахме по-рано, в планината времето се мени изключително рязко. Но за това е хубаво преди да поемете нагоре, задължително да проверите според различните прогнози какво ще бъде времето. Аз лично на моя телефон имам 6 различни апликации, с които следя времето през цялото време. И преди да предприема каквото и да е изкачване, където и да било,
винаги предния ден проверявам каква ще бъде метеорологичната обстановка, за да съм подготвен, разбира се. И нещо друго, което съвсем за малко щяхме да забравиме, много е хубаво да имате дъждобран. Нямате си не представя колко е невероятно това нещо да бъдете сухи докато за вас и за раницата. За вас и за раницата, точно така. След като споменахме за дрехите, обувките и раницата, горе-долу нещата, които трябва да имате, има и няколко други дребни, но също така много важни неща, които трябва да имате с вас, за да може вашия преход да бъде да протече по възможно най-добрия и приятен начин, без никакви инциденти. За летните месеци със сигурност е хубаво да имате слънчеви очила с УВ защита, тъй като, както знаете, на по-високото надморско равнище слънцето е доста по-силно, отколкото е в града. Също така, ръкавици, бъвче и слънцезащитен крем. Да, слънцезащитен крем също е много важен. Друго нещо, което може да имате, един нож, никога няма да ви навреди, не се знае какво може да ви послужи. Аз лично от няколко години започнах да ходя в планините с щеки. В началото наистина ми беше малко трудно да свикна с това. Обаче според различни проучвания, щеките всъщност пренасят до 30% от натоварването на краката, ги пренасят на ръцете. По този начин ще можете да вървите доста по-дълго, без да се уморявате. Също така ще може да пазите баланс, да стъпвате по-добре. Да. И по този начин да премахнете травмите на глезените от стъпване на криво или нещо подобно. Така. Част от нещата, които аз съм взел днес със себе си, като се качвахме да правим това видео, това е вода. Естествено, всеки трябва да има вода в планината, независимо дали сте се качили за час, два или пък за цял ден или няколко дена. Храна, според зависи колко дълъг ще бъде вашия престой в планината. Със себе си винаги нося едно тънко яки тип мембрана, пухенка, резервна тениска, резервни чорапи, челник, щеките си, разбира се. Също така карта и компас, картата по възможност на планината, в която се намираме, разбира се. Компаса, който ще ни свърши доста добра работа при лоша видимост. Да, но като цяло за картата и компаса, приятели, ще си говорим малко повече в следващото, второто видео, когато ще ви разкажем малко повече за това как всъщност да се ориентираме правилно в планината, така че да минимизираме всякакви рискове за загубване. Благодарим ви, че бяхте с нас в това първо видео, посветено на планината. Надявам се то да ви е дало полезна информация. Извиняваме се, ако сме пропуснали нещо. Най-вероятно доста от вас носят много различни неща, но това според нас са минималният брой, минималните неща, които трябва да носите със себе си. Ще се видим отново другата седмица, където ще си говорим, както ви казах, малко повече за ориентирането с карта и компас. Това бяхме ние, Пешо и Марто от The Adventures Guidebook. Чао, приятели, чао, чао. До скоро!